Какъв викаш там полковникът? Шеф на групировка. Това какво е? Бем ли? Мафия. И нашия човек му е сол тъшак. Това кола кара? Не ми беше до коли, копеле. Мерцедес. Двувратка. Пас. Ти откъде знаеш? Видях се с него. Видял си се с дъвката? Да, що е забранено ли? Предложи ми да работя за него. И ти какво, нави ли си? И да съм какво? Питам те, нави ли си или не? Не съм длъжен ти дам отчет, ячка. Гого, ти каза ли на дъвката, че съм се върнал? Не. Той си мисли, че си в Германия. И ти какво му каза? Че сме се скарали. Сигурен си? Чао.